Здравейте, здравейте! Здравейте! Здравейте от Болата! Направихме няколко хубави плувания в морето, където водата е много приятна, топлишка. Андрей много хубаво плува. Дори... С очала под водата. Да, дори... Под водата плувах. И сега ще ви покажем как... И сега тук Ицко ще ви покаже как той плува. Под вода. И той... Ще заснеме рибките, мидите, раците. Ще заснеме и шамандурите. Той дори до там ще изплува. Даже и по-навътре от шамандурите ходим. Да. Вижте сега. Чакай, насочи камерата нагоре. Да. Ето там има скали. Има и фар. Има и фар, да. А това е морето и това е плажа на Болата. Да. Там, където има там нещо, това е спасителна служба. И там с зеления и жълтия и червения знак. Показва... Този ли стреляше, мамо, или другия? Ами и този. Този, добре. Ето, заснехме и пистолета на Анджи. Не ма снимайте. Айде. Айде, след малко ще се видим в морето вече, под вода. Да. Кажи чао. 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 Намираме се на Болата. Тук още се вижда в пясъчната дъна. Една интересна риба. Вижте. Тук вече има много повече водорасли. Всичко е зелено. Тук малко ще видим много плотчета. Едно голямо. Отега. Ещё одна. Что опасаешь? Мало туристы. Рак. Это ли рак?
Tem que dar uma ração. Esquisito lá na mídia. Rapaz,
Primera дойде! Мила! Опасно! Но со фрикче, со фрикче. Здравей, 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 здравей. Там още едно. Здравей, Медуза. Чу-чу. Голяма риба, голяма риба! Сега е носа във фитнес дудата. Нещо я разгледих. Хайде, чао, Медуза. Няма да закачам повече. И какво не знам. Горгона Медуза. Вот. Там не пипайте никуда. Thank you.
нещо. Та бездна. Малко ще започнат кафявите водорасли. Ето. И тук започнат. Тук има големи мили. Thank you.
там видно растительность. Пускай его дорожки. Какая красивая рыбка, видите ли? Там. Ну, я спокойно на эту пятну салаты. Ребята, прям не знаю. Меня брат. Thank you.
цяла красавица. Има и рибки около нея. Огромен рак, видите ли? Огромен рак. Достигнах до някаква пещера. Много интересно.
продължаваме своето пътуване. Това е най-издадената част на брега срещу Болата. От там брега се насочва на север. Връщаме се във водата. Интересно. Наверно с коридор, видите ли? Коридор. Връщаме се към плана.
Много.